Уважаеми дами и господа, относно ДСК от 1895 година, от 2008, по-точно от 1998, по-точно от 2004 година, не е лесно с 1200 долара да съм ги инвестирал правилно в семейството си с 20 000 долара в 2008 година, пак от ДСК-то и пак съм в ДСК и с 2-4 долара да инвестирам доста. Между другото, но защо 2008 година странно било, от 2016, то е защото от 1996 и 2001 година от образователно министерство в София и в Добрич било неудобно, във Варна, на Варна ли и на Добрич ли и разликата с областите, спрямо от 2012 декември месец им било неудобно, относно 5 години им слушах 6-та година, точно така, им слушах простите и глупости, как се предаваха важности и защо се изразявам по този начин. Ами да ви кажа честно, мира е нарушен 90-те години, защото след 2003-та, 2004-та, 2005-та, 2006-та година, 2007-та, 2008-та година не вярвам на хората в София, защото докато не качите един космически сателит горе да им се гарантира моята глава и на останалите, това, което съм казал, че не ме е страх от ДСК-то и от Булбанк в София и в Добрич на ДСК-то и от турската банка Цазера Денис Банк в Австрия, в Виена, спрямо да ме заплащате с евреите, цигани, турчета, полична карта от 1878 година. Не ме е страх. Знаете защо? Защото финансово да ме заплащате с действителни служители на Министерството на отбраната, Министерството на вътрешните работи, би казал, то няма как да стане, защото това не съществува. Пак 2008 година какво е станало, ще ви кажа. Лош хранителен режим, това е едното. Второто нещо, ако искате да ме изпробвате, знам, че цялата информация, която съм ви дал, веднъж като нищо му няма човека, нищо възстановено. Само да кажа една глупост, ще ми чупа зъбите, се оплача на полицията. Всяко нещо, ще го използвам за всяко нещо. Ще кажа на детето си. Така. Това, което съм казал на 112, съм го направил така, че по принцип всяко нещо, което съм го направил е да извлека всичко, каквото беше от курса ми. 190 долара на година спрямо моите 60 долара или 150 долара за един курс и отделно сега ще ви кажа колко ми беше издръжката 2008 година, къде бях във Варна 4 години. По 50 лева, 50 лева на под найем, 80 лева 80, 120, 130, 180, плюс храна около 500, 600, 700, около, ай слагаме 200 лева, 50 лева плюс 80 лева под найем с хазяин, става 130, 20 лева за храна, примерно, става 140 лева, по 4 седмици е 480, 500 лева, максимум 600 лева съм стигал на месец. Максимум. Знаете ли защо? Това са много повече парички за това. Това е което мога ви кажа. Това е. До втория курс така бях. После плащах 120 лева найем и тогава ми се увеличиха. Защо харчиш по 700-800 лева? Викам, 120 лева, са нормално, цигари, кафе, тютюн, да хапвам, да ми е хубаво. Така, пък сега скъп доход си. Хайда, служител, 350 долара, 450 долара, имам си собствено жилище. Трябва да платя 15-20 години, 15-20-25-30 години трудов стаж на държавата. Всичко каквото е в Страсбург, във Франция, плащам на държавата. Ако остане нещо, трябва да поне да поработя в чужбина, ако не е тук в София. Там нещо имам още някакви дела. Да. Ремонт трябва да правя тук, кола трябва да си купя. Кво да ви кажа? Виждате ли как е 5-6 години да ви го признае това нещо? Знаеш какво спечели? Знаете ли какво спечелих с това нещо? Нищо. Това е. Но относно, за пример за подражение, кой е шефа на Group W и Group W Group Organization Union, е Антон Найденов, от Добрич. Но за градското грозди, което е смесен тип, пък аз нямам лози, пък не е задължително. Аз не търся горе в Бояна малки къщи, по-скромнички с лози, с хубава дъщеря, която пък има собствено жилище тук сама в София, защото не искам да ви по-лесно. Знаете ли защо? Имам пари да си купя по принцип.
Да, да го кажа. И още две жилища. Не, три. Къде? И как къде? Някъде по-надалеч. Просто не е лесно. Но мога ви кажа, имам и финансови средства да си купя един апартамент в Лозенец, така е. Си Константина и Елена, може би, ми е по-добре. Знаете защо? До Варна, може пак в Златни пясти едно един апартамент да се взема. Мов около Албена, да е по-лесно. Едно жилище. Фо лошо има. Какъв проблем? Моя в Бургас, пак мога нужда да си взема пресно в Черноморете. Знаете ли що? По-хубаво за 10 дена да отида на почивка с влака, пък и с автомобил, пък да имам кола, пък да отида с влака, защото съм по-стиснат, по-рационално мислещ човек и примерно с влака, с автобус, задължително, с кола, това. Квато, 545 BMW, задължително. Но ако се взема лада като нещо 1500, знаете едно, качали са на такъв автомобил, а едно към едно, и едно към едно от 1982 година е модел 1982, 86 конен. Мен ми е достатъчно 150 конски сили да е автомобилно. Си сложа от другата страна още един резервуар. Какъв е проблема? 39 литра плюс 39 литра е 78 литра. Отгоре сложа още 50 литра. Е така. Примерно още 25, стават колко? 104 литра резервуар, багажник, гумите ще бъдат 14-15 соло, перфектно, оригинално, оригинални джанти, оригинално всичко, нищо няма да се пипа, просто гумата е много... гумите са много на една лада 1500S, са много оригинална джанта на Лада 1500, фейслифт на Лада, фейслифт точно така, с 180 км, просто като вдигнеш 180 км, се включва същия цвят, другия километраж 360 км в час и е достатъчно да се караш автомобила, 4 скорости, просто четвърта скорост ще бъде лекичко 5-та и 6-та. Нали, по този начин пък да пишеш 4, пък като го включиш на четвърта, да си знаеш, че има пета и да се появява пета скорост и шеста. Какво да ви кажа? Това е. Но относно моя автомобил, който ще го правя лично, в някой ден, е така ще бъде. Но ако има Volargo, какво да ви кажа? Това е. Защо го казвам? Това беше първият ми автомобил, който карах. Е така, за Volargo е така. Ако е свързано с нещо, защо е Ларго? Защото спомена Антонин винаги паркирам правилно. G-точката кръгла 0 съм, пък мога да измисля всякакви версии за мото. И така. Всичко добро. Това, което мога да кажа. Но дори да не се случи това нещо, имам знанието да го направя в компютърна игра. И така. Всичко добро. Всяко нещо, което съм нямал възможност да го платя, реално го правя в компютърна игра под моята марка. Това е. С наръчник всичко.